Айде седни долу. Браво, ме тъмче. Виж какво ти носи. Добре мериш. Пушко месо. Аре дай бе. Какво мислиш, а? Мисля, че този буркан няма да ми стигне. Добре. Сега ще направим един експеримент. Какъв експеримент да ям? Чакай. Мирен. Я сега. Да видим, седни долу. Седни долу. Седни долу. Бързо. Аре бе, пич. Браво. Я пробай да видиш как е. Че страшно. Какво ти е мнението? Бате, страшно, ще взема 8 буркана. Дай още, какво ме лигавиш тая лъжица? Искаш още? Ще дам още малко. Ще се сетиш. Но това не е за наяждане, приятел. Брат, много съм гладен, дай по-бързо. Чакай, че ми падна малко. Добре викаш, а? Страшен е. От кучешката месарница. Специално. Дай още малко да е. За немски овчарки. Не. Няма да посягаш. Ще подея, дай да ям. Айде 3 за щастие. Айде. Пушкия буркан, а? Добре бе, спокойно ще си седеш въжицата.